Аз правя дефенса, защото Иванчо не иска. Иванчо какво не иска? Той беше само визуалната. Беше и падна, бе. Той е само визуалната мъжка. Значи виж, следвай това, което аз правя. Ой, мъже. Ей, хуй. Това в момента ми съква това, стътите. Браво, Кош. Обаче Знаете ли коя е? тук има някакъв втори. Има ресурси нещо. Ела тук е зелен. Беше метнахте Аз ресурси. ги заявя сега, ако дойдат на този мост. Ще ги възможно на Иванчо. Иванчо Шумокуко. Тук съм. Кой казва Шумокуко? Откъде? Отляво. Майка им дева. Опа, кой ми щупи легло? Добре, някакъв педерас ми щупи. Не. Абе, я не си презаписвай заслуги, жълт педерас, с жълтите ще ги разбия. Тия си презаписват заслуги, защото някой ще Защо? някой да пази! Някой да пази, че идва някакъв жълт. Дейба! Излитай! Умря един жълт, умря. Ай. Fuck you, bitch! Беше лоза стои, Fuck you, стои. bitch! Fuck you! Те са двама, бе! Те са двама тя! Не можем!